За татами 2 се готвят Денислав Данов, Васил Стара Загора и Даниел Димов, Никол Товарна. Победителка и шампионка в категорията от 35 кг, Деница Атанасова на Васил Стара Загора, Бела Богданова Голоперник и сребърна медалистка. Финал в категорията от 40 кг, Ния Иванова и Марк Русе и Ралина Атанасова Никол Товарна. След тях да се готвят Ния Иванова и Марк Русе. И Ралина Атанасова Никол Товарна. Да се готвят момичета над 40 кг, Ивайла Караданова и Дария Петрова. Ивайла Караданова от Камено Джансеноград и Дария Петрова от Камено Джансеноград. На татами 2 победителка Ян Смирнов, Никол Товарна.